Мили братя и сестри, в името Господне, кълнем се в те светини на българщината, да бъдем верни и да работим за добруването на милото ни Отечество, Майка България, и на нашето сдружение Национално дружество Традиция, и нито с промисъл, дума или действие да извършим нещо в тяхна вреда. Заклех се. Искам да ви поздравя, колеги, с тая клетва. Вие се присъединявате към нашето братство, което е известно с добрите си дела към Майка България, с самопожертвователността си и с вечното си желание да направим живота на хората по-достоен.